Скъпи братя и сестри, обръщаме се към вас с отворено сърце. Всички видяхме как се опитаха да ни потиснат, да ни накарат да се предадем, да замълчим. Защото човек не трябва да забравя там, откъдето тръгнал. Като партия как сме създадени и благодарение на кой сме тук, където сме. Трябва да кажем нещо. Доктор Ахмед Доган ни хвана от селата, от махалите и ни направи хора. Сгрешихме, като им се доверихме и като подадохме ръка. И за това искрено ви молим за прошка. Но сега е време да се изправим заедно, по-силни и по-единни от всякога. Ние всички загубихме нещо ценно. Името, което носехме с гордост години наред. Но това не ни сломи. Нашето сърце остава непокътнато. Нашият дух е жив. И днес, заедно, ние сме по-силни. Нека покажем, че не се предаваме без борба. Опитаха се да ни накарат да забравим кои сме. Принудиха ни да сменим имената си. Прогониха ни от домовете ни, но не успяха да пречупят духа ни. В нашата болка открихме сила и се борихме, за да си върнем името. За да си върнем достоинството. Те ни отнеха партията. Откраднаха нашето име. Но не и нашата воля. Ние сме хората на честта, на борбата и на свободата. Никой не може да ни пречупи. Никой не може да ни заглуши. Заедно ще продължим напред. Тези, които останаха верни на каузата, са тук. Заедно с Ахмед Доган, заедно с всички нас. Ние няма да се откажем. Заедно ще върнем това, което е наше. И никой не може да ни спре. Силата е в нашето единство. Ние сме народ, който не се предава. Ние сме общност, която се бори за справедливост. Заедно ще изградим бъдещето, което заслужаваме. Заедно с АПС ще върнем нашето име, нашата чест и нашата гордост. Гласувайте с номер 13 на интегралната бюлетина. Заедно да защитим демокрацията. Купуването и продаването на гласове е престъпление и се наказва от закона.